Как да се справим с болките в гърба при бременност? Боли. Гърба ви боли толкова, че ви се иска да крещите или да набиете някой. За съжаление, статистиките сочат, че около 50% от бременните изпитват този дискомфорт. Причините за това са, както неведнъж вече сме си говорили, хормоналните промени, които засягат мускулите и ставите. И като прибавим към тях изместването на центъра на тежестта и позата на тялото, нещата се усложняват. И без да искам да ви плаша, но колкото повече приближава 9-тия месец, толкова по-силна ще става болката. Но има ли начин да се справите с това неудобство? Опитайте се да спите настрани и не забравяйте да сложите от тези дългите възглавници или каквато имате между коленете си, за да си осигурите допълнителна опора. Избирайте си удобни обувки. Макар да е ясно, че вече към края джапанките ще бъдат единственото нещо, което ще може да обувате на краката си. Избягвайте да вдигате или да местите тежки предмети. Пазаруването ще го прави мъжа ви, за да не напрягате гърба си. Може да опитате да затоплите или да охладите болезненото място. Масажът също ще облегчи дискомфорта. И в никакъв случай не се лишавайте от това, което най-много ви се полага точно в този момент – почивката. А вие знаете ли други хитринки, които ви помагат да се справите с болките в гърба? Споделете ги в коментари. Аз съм Диляна, майка и фея на столовите клетки на свободна практика и днес е един страхотен ден.